с вас снимаме един видеоклип в Roblox пак. Breaking Story с моята приятелка Инея, вече я познавате от миналия видеоклип, как бягахме от паркура. Сега се качвам на автобуса. Това е част 1. Ние малко разбъркано го правим. Има и част, нали, Breaking Story 1 има, но ние първо решихме Breaking Story 2 да ви покажем, защото той е по-сложен. Добре, нека да чуете и приятелката ми какво иска да ви каже. Здрасти хора, днес ще минаваме един труден паркур. В началото може и вие като играете тази игра да ви дойде страшно, ама не е страшно. Понякога става забавно, има новини, нали? Evil News, тук на Scary Lady тялото се губи и после имаме нов лидер. Да, Scary Mary. Много по-лоша. Да. Много, нали, много по-лоша. Изобщо не е добра, само, нали, края с една цигулка. Да, с една цигулка, когато свири, излиза или лава или нещо такова, и излизат и будли. Хора, много се извинявам, че не можах да довърша миналото видео. Но нямаше възможност. Да. Но сега през цялото видео ще е тук, спокойно. Да, през цялото видео съм при вас, така че не се преобърнете. Хора, тук само да ви кажем, върху капките не стъпвайте, защото ще ви вземе от енергията. Да, ей, тук долу има енергия. Сега аз нещо като максимум имам, но не и точно максимума. За малко щяхте да видите как за малко да ви падне върху главата. Да. Между другото, нали трябва да си покажем аутфитите, който не го е видял хубаво. Ако не го видяхте, много се чудихте. Тук отидете нагоре. На светлината ще ви покажем, защото чакаме да включат тока. И тук сега трябва да тренираме. Да, ние нормално правим, нали... 4 юмрука и 5 крака, но сега, нали, снимаме видео и може малко по-малко да го направим. Да, нали. Например, 3 крака и аз пък 3 крака. 4 крака и 3 юмрука. Да. Ето започват първите новини. Ето, вижте сега това, нали? Аз мога да го прочита. Гизли шейтани, като Адам Юзеф. Да, това е на турски, знам, че не го разбирате, но може някой, който да знае турски, да разбирам. Не нещо, това тук без стои, показват само, ето ги, как изглеждат на втората част, Breaking 2. Само 3 минутки до тук, това е много. Проверявам и времето, защото все пак това видео поне ще има 20 няколко минути. О, хора, това може да ви отне 1 час да имам това видео. Просто тук веднъж аз умрях на последните секунди. Да. Постоянно не мога да го мина с Дари. Само сама мога да го мина. Да, никога не е минала с мене. Аз съм го минала също сама, но аз не умирам. Значи 3 умрука и 4 крака този път. Да, 3 умрука и 4 крака. Защото все пак си имаме видео по детайл. Трябва да правим. Да не ви хабим времето, нали? Да. Хора, иначе на Селим може да ви покажа там от среща. Се вижда, нали, там отиваш да тренираш, тренировка. Да, ей там отсреща, дето ви показвам и дето е заключено там едно нещо. Да, и като отиде топа, хора излизат топа и взимат батерии. Да, но още на този рунд няма да стане. И има 3 рунда, дето дето, нали, се биеш. Първият рунд е най-лесния, второто е малко по-трудно, а третото е най-трудно. А третия е голяма война. Да, има и един огромен. Има един огромен, който много трудно се би миналия рунд изхъби цялата. Да. Хора, просто не знаете как умрях. Тук някакви възлюбки там отсреща. Хора, това
Ние сега не сме в такъв сървър, нали, личен наш сървър, защото сега нашите други приятелки не знам какво правят и не съм ги чувала, но излизат заети всеки път. Само моята приятелка и Ная е всеки път свободна повечето пъти. Да, постоянно аз съм свободната. Да, ние без това само ние Иначе, двете си. ако не става, цял ден ще седи на таблета. Не точно цял ден. Аз сега и днеска, например, след като свърших видеото, правих тренировка. Ама не му снимах на това видеото, защото чаках да ми се зареди твоето камерата. Да, чаках се. Аз съм 3 умрука. Той и аз май. Той що не станах, въпреки че съм го запълнила. Стой, запълних го, но нещо не станаха на екран. Стой да си покажем аутфитите. Да, хора. Вие уби нашите аутфити. Ето сега между другото ще започне още едно. Ето вижте. Тук сега предполагам, че повечето от вас... Хора, почват новините. Сега пак се събием. Да, след новините събием. Евил Вилс. Да, повечето хора би трябвало да знаят английски или не знам. Ако не разбирате, просто може да разберете от снимките. Аз не съм дала звука за нарочно, за да ми чувате по-добре звука. Ето и Scary Mary на картината. На телевизията по-добре. Да, нали. Това е. И тук има 40 секунди. Да почнем война. Да. Вижте, сега е една кола. Тя е лесна. Тя Да, и тук едната кола, която идва с нашата бухалка, твърде лесно, защото първият удар вече почти са умрели. Да. Ето, вижте ги, те са много бавни. Те са бавни. Да, останаха 10 секунди. Точно 10, но аз казвам така, например, като са 13 секунди, казвам 10. Виж, тази има такова за енергия. Хора, като натискате червения бутон, още повече им набивате. И да, тук те, когато умрат, остават пари и ние ги събираме. Тук горе сега и в шкафчетата, когато ги натиснете, се отварят. Може да има ябълка, както сега имаше, или корабийка, или парички. Ние двете между другото най-много сме им набивали. Да, иначе аз си. Да. И тук долара. Ние почти постоянно двете само бием. Да. Други се буквално. Да. Сега пак отивам. Да, на мен не ми набиха и нито един път. Да. Аз сега съм горе в тренировъчната и пак тук показва, че как вече времето се оправя, няма да вали чак толкова много. Вратата. Не знам тук що показва така зелено, но... Просто тук е каза, че са станали. Да, явно. Аз съм горе. Сега ще направим 4 крака. Тук вие може да направите 5 крака и 4 умрука. И тук има две версии. Например, един път директно отиваш в лабораторията и там има една шарена пица и тогава може да си избереш или един крак, или един умрук.
И има и една друга версия, дето само събираш разни неща и ги слагаш на мястото си. И това е, да. Има две опции. А ако умреш, просто умираш. Хора, ако умра, не ми се сърди. Ще се мъча да не умра за вас. Аз не умирам Много, чак толкова защото лесно. много ви обичам. Ще се опитам да не умра. Да. Хора, тук мисля, че само мога да спирам понякога, дето, нали, там, когато има такива работи, дето малко чакате и разни други, там мога да спирам, за да може, нали, по-детайлно да обясняваме играта, а не самите реклами и други. Аз почти направих 4 крака. Аз вече съм на третия кръг. Хора, вижте, вече му тече плод вече. Да, има някакви капки, които излизат на мен още не знам що. Как? Значи не се мъчи. Мъша се! Виж! Да. Тук добре, че на краката не трябва да се натиска хора, така че не си умрете ръцете. Да, тук само трябва да вървите и ви излизат и такива линейки и върху тях трябва да вървите и да тичате. Пунктира трябва. Ето и аз имам капки. Когато тренирате юмрук, трябва да натискате екрана и когато ви излезне едно такова пак зелена линейка, го натискайте, нали, по-бързо, така, нали, става по-бързо. Между другото, сега е 7 часа и днеска аз качих едно видео. Това също ще го кача, когато го снимаме, и ако имаме време, ще кача и още едно за един ден 3 видеа. Ще е много даже и много хора ще гледат. Хора, утре ще пустим още едно видео, защото много ви обичаме. Да, даже можем 2 да пуснем утре пак. Да, утре пак може 2. Утре може в Berry Avenue. Да, ще ви покажем тази игра. Тя е тип като Brookhaven. Би трябвало повечето да знаете играта Brookhaven. Да, но е по-реалистична от Brookhaven. Много по-реалистична. Да. Има, нали... Между другото, новия апдейт на Бери... идва второто забиене. Втората война. Тук, ако останете в това или на другите места, между другото, ви взима 60% от кръвта, така че по-добре се бийте, отколкото да остате вътре и да ви взимат от кръвта. Да, цели 60%. Да, защото все пак, нали, не сме длъжни ние само да бием. Да, другите седят възможно най-назада. Да, това е здрасти на какъв език беше, аз забравих. Оле, те нападат само ма. Снимам видео, тези ще му убият накрая, бе, те все едно за нарочно го правят. Снимам видео, а вече почти нямам кръв. Оле, помислих, че ти умря. Стой да изям една бисквитка и ябълка, бе, човек, аз ще умра. Да, и аз си купя. Тук има машинки. Хора, има Energy Drink. Да. И сега отида там, но аз искам да си довърша и 4-тия крак, защото ми остана твърде малко. Хора, тук има шкафчета. Шкафчетата, като ги натисните, пак повтарям, се отварят.
Не 4, нали се разбрахме този път 3 умрука и 4 крака, за да можем по-детайлно да обясняваме на хора. Хора, аз съм вече почти към края на третия крак. Аз направих и сега тук ще ви показвам на машинките и други работи. Тук сега ще ни донесат вода. Да, там горе ще ни донесат вода. Аз сега ще взема една кола, защото колата дава бая енергия. Да. Колата дава повече от корабите и други. Даже аз ще си взема още една кола. Останаха ми 70, може да си купя нещо тук, каквото ми са пани. Останаха ми 20, не искам да си ги хабя. Еми да, сега искам да направя на това нещо. Ей, то дядо иска да набием 3 от такива. Тук не обясня. Тук сега трябва да търсим батерия. Аз не съм търсила, но сега ще ровя само за вас. И аз. Ще има да ровим. Да. Между другото, аз съм застанала тук до телевизията. Аз тръгвам да ще ровя батерия. Да. Кой има тук? Мой гъш. Хора, това са лед, така че... Оли, какво правиш? Тук за електрика. Да, тук така ли се прави, уби човек? Да. Това е било лесно. Да, тогава ние може да го правим. Още не донесоха вода, интересно. Хора, къде бяхме останали? Да, тук... Хора, трябва да ме пъш. От този човек иска да набиете 3 такива, които бием, как да кажа, такива ганни хора. Моля, аз сега какво ще правя? Сега ще ровя шапките, които са празни. Пак имаме енергия. Хора, тук трябва да дадем 4 рука, за да отворим записата. Да. Да направя ли още един, за да го отворя? Да. Нали ти изпълнихме? Толкова... даде ми парички. Кой бе? И нали има един дядка. И там той иска първоначално да набиеш 3 от тези горните 3 лоши нали, мъже. И той така... Оле, най-трудното идва. Стой, аз малко да изям ябълко. Както винаги остана на мене цялата работа и няма да си почива горе. Абе, Ина, поне малко ела да помогнеш. Ная, ти все пак снимаме видео, поне да показваме. Хората да разберат нещо. Ина, уби 2-3 и се качва и горе. 19 минути! Вече. Големия. Тук е големия, да. Набиват ми. Тя тръгнаха след мене. Аз се качвам горе. Те може да се качват горе. Аз се качвам горе, не мога. И те се качват горе. Оле, аз нямам почти кръв. Мале, имам много малко енергия. Яш. И не слизай долу! Че нищо няма. Чакам. Зари,
М, Био. Дали взехте енергия. добре. Хора, ям много, че... Ям. Що изобщо се писа? Ето този дядка, този дядка, нали, първоначално малко го удря, за да помогне, но гори тот. Аз при то малко ме е страх. Без енергия. Мен малко от то ме е страх, защото то взима бая кръв и ти направо припадаш. А пък аз нямам грам кръв. Аз нямам много. Зами не са пи. Само за приятелите го правя това. Хора, не ме гледайте, аз че не съм бил. Бях съм бите. Не ме гледайте какъв съм бързи. Ама и да си съм бил. Ако не убием този, свършва играта, между другото. Дай ми се да ви кажа. Затова аз се включвам, иначе те стъпанари няма да могат. О, Зали, остави го дори да се кажа. Какво замахна? Зали, бягай като замахна. Да, виж аз какво правя бе стои. И сега умирате. Малко остана. Тя, хора, добре, че Скери Леди няма да излезе и да каже... Мери. О, да, Мери, аз съм я бъркам. Преди беше Леди. Хайди. Убихме го. По-точно аз свърших половината работа. Това е друг въпрос вече. Аз малко отивам на машинките. Аз си взимам кофе. Окей, тук да вземем това. Бодрума. Аз не мога да намеря бодрума. Отключили са бодрума, но аз никога не мога да го намеря. Как намери? Ана, Скери Мери. Мери, хора. Хора, затвори са. Да. Нещо интернета е слаб и затова тук и нам много не се чува. Тук сега се отваря ето това. От тук не може да минавате, но сега трябва да чакаме малко. Ето най-накрая. От този път сме. От този сме, ей. Тук има шарена пица. Хора, аз нямам грам пари. И аз. А някой трябва да издърпа от машинката. Къде е дядката? Дядка. Дядката го няма. Дядката ми трябва на мене. Вземете ключа. Хора, ключа. Изтеглете ключа, моля ви се. Хора, къде е дядката? Пише, че трябва дядката. Трябва да тръгваме от тук. Ей, тук сега започва битката, приятели. С Скери Мери. Пред нас е моментално и ни е страх. Ние му Ние тук ще се убием. 24 минутки видео малко. Хора, сега поне 30 няколко ще стане. Сори, ама. Приятели, сори, ама тук ще стане малко 30 няколко минути. Защото тези не може да ги скипваме. Ако можехме да ги скипваме, а не да си обясняваме.
Между другото, тук обяснява, че аз съм бая силна и си имам и достатъчно храна. И имам си бухалка и казва, че бухалката ми е силна. Та много ме дразни. И тук сега хора трябва да бягаме от тази, но първо да биме и тези стъпанари. И не намали го малко, за да те чуват. Бързо, бързо, тук. Оле. Тук сега тази са въргаля. Оле. Тази има много кръв, хора. Не гледайте, че и така има 3 сърца, ама де факто не е така. Още излизат 3, когато живееш тук. Още цели 3 излизат. Оле. Хора, виж така. Хора, аз още сега няма да пия. Аз малко ще пия, за да имам. Оле. Ох, таз идва. Най-ме дразни, когато идва. Вижте. Тази освен нас няма ли си друг съперник? О, сега си няма друг съперник. Да. Абе, Хора. Още бяхме, бе. да, мен и един кръв не ми е взела все още. И на мен. Ето, не гледайте, че остана едно сърце. Има още половин сърце и 3 сърца. После ще започне едно много по-гадно нещо. За първи път, между другото, сме толкова хора. Оле. Идва сега. О май гаш. Сега трябва да... Не бе, тук нали само бягаме от нея. Оле. Оле. Тя някаква балерина. Каква ти балерина, бейна? Тя освен да... За малко да умра, хора, за малко. И аз.
Пий колата. За малко да умра. Нямам грам енергия. Изпи ли колата? Да. Пак нямам. Ето вижте на половин сърце. Не гледайте, че на половин сърце и сега ще излезнат още 3 за жалост. Ние в момента само за вас се борим, колкото са възможни повече. Искаме да оживеем, за да ви покажем. Ей, тук сега започва гадното. Тук и така трябва да играете. И е ужасно. В момента се смее. Ето го и най-гадничкото. И не, моля те, искам да живеем поне до края някъде. За малко да умра. И аз. Аз вече нямам нито храна, нито нищо. Нито пак аз. Само бухалка. Аллах. Аз в момента не се бия. Не, приятелката ми умря, но и аз ще умра. Извинявам се много извинявам. Спокойно, хора, и нас сега ще я чувате, но само аз съм. И нас още не ми е затворила, аз нямам почти кръв. Хора, сега след малко ще снимаме и ново видео. Да! Между другото. Хора, аз идвам от играта и сега ще снимаме ново видео за вас. Да, но аз тук чакам. Нещо ми стана. Хора, и аз умрях. Добре, се отида в лобито, за да ме виждате и така да направя края. Хора, аз Да, друго видео. Казах ви, че на един ден направо симетри. Няма да играя от начало, просто искам да ви направя хубав край. Така, приятели, това беше нещо видео, поне нещо второ видео. Играхме Breaking Story 2. Това беше първата част, но ще дойде и втората част Breaking Story 1. Обичаме ви, чао!